Здравейте, ние сме Румчи и Злачи, ще снимаме как играем. Така, в момента влезахме в сървър RoboWare Gaming на Dust 2 Only. В момента сега няма да играя аз, а братовчет ми Румен. И така. На колко мера не искаш да сменяме? На 4-5. На мен ми се строили много забива. Може да се абонирате за още клипове. Само един слево. Чум само да. Не, има и АВП. Не. Презаразим. Ей там. Цепи тук. Нищо. Трябва да се цепиш през едно. С херо. Ще го правим. Пак, миткото. Така. Влизайте в този сървър, много е хубав. Тук има хипер як. Оу, тук му види. Тук горе се качи. Не чак там има нещо. Много ли забива или? Как го на 6 е? Имаш наш вляво и наш напред. Там няма никой не ходиш. Там са всичките. Ако искаш направо си на бек, да не съм мърдаш там. Не. Така. След 10. Мити. Ну. Не става са много колички. Мид хакс. Нормално. Първите оригинални. Може да цепиш. Се не там, тук са цепя. Те. Ама дигни малко, нагоре надясно. Тук, знаеш къде? Може ти да отсляво, но ниско. Ето. Казах ли ти? Гледах, като видях на ти. На мапа гледах, че няма никой от нас. Доста забивам десна. Снимаш ли? Така. Ние може да сме такова музика, без да говорим. Що е лекичка така? Се намразиш Gangnam Style. Да, добре. Сега го перецепи. Направо ги скъсваш.
те после стрелят. Ако играеш с АВП там, трябва да слома някакъв спрея. Долу. Оу! Ако се някакъв. Внимай вдясно. Не, върви се. Върни се вътре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да, не съм се сещал. 3D оръжия, като умре някой и оръжието му е във въздуха. Да знаете, не е бък. Headshot. Тук може да има. Ако беше той? Ще не играят с заглушителното време. Долу бяхме машината. Върни се. Нищо.